Target acquired. The shadow approaches. Здравейте, аз съм Дабобок от Night's Tactics и това е моят гайд за Хикарим. Хикарим е мелия герой, който разчита на своята подвижност и своята бързина, за да осъществява целите си. Спелите му вкарват смесен демидж, като два от тях бият повече когато имате АП, два от тях бият повече когато имате АД. Три от четирите му спела са АОЕ и могат да бъдат касвани докато тичате, така че по всяко време, докато бягате или докато гоните някой, може да касвате спел, без да прекъсвате вашата анимация. Пасива много допринася за бягането, за гоненето с Хикарим и сега ще видим него. Пасивът на Хикарим позволява на Хикарим да минава през герои и миньони, като образува процент от movement speed му в атак damage. Следващия спел се нарича Rampage. Хикарим завърта копието около себе си, като бие физикал демидж на хората в АОЕ. Ако ударя поне един човек, намалява кулдауна на спела с 1 секунда. Следващия спел на Хикарим се нарича Spirit of Dread. Хикарим призовава АОЕ около себе си, което го хелва за процент от демиджа, който Хикарим е нанесъл на противниците си. Третия спел на Хикарим се нарича Devastating Charge. Хикарим увеличава своят movement speed, като следващата атака бута противника назад. Интересното е, че тази атака минава през Banshee's Veil и Spell Shield на Сивер и Black Shield на Моргана. Ултимета на Хикарим се нарича Onslaught of Shadows. Хикарим се засилва към дадената дестинация, като след него потеглят 7 призначни ездача. След като Хикарим достигне дестинацията си, ездачите ферват абсолютно всички в малкото АОЕ, като ги карат да се движат напред. Тъй като Хикарим е джунгъл герой, го започвам като всеки модерен джунгъл герой с бутуши и 3 полшанки. След това събирам за Regal's Lantern, Heart of Gold и Phage. След това образувам бутушите винаги в Mercury Thread, защото Хикарим не е достатъчно танкав, за да понесе много стънове или слове. Phage в Trinity Force, Heart of Gold, разбира се, е в рандомен сумен и си купувам Хейсдрингър, като Хейсдрингъра после се образува в Maul of Malmortiis. И последния айтем всъщност зависи от техния тим. Ако тима има повече ада керите и бият повече physical damage, купувам Frozen Heart, а ако имат по-малко ада керите и повече мейджове, купувам Force of Nature. За спелове, руни и мастерис взимам, разбира се, смайт, защото съм джунгъл, и Ghost Pretflash, защото повече помага на Касадин, като работи на пасива му. Мастери са за мен стандартите 0, 21, 9, като взимам абсолютно всичко, което увеличава защитата в Defense. Взимам в Utility увеличаване на бъфовете и Move Speed, който е много важен за Хикарим. За руни взимам големи руни Movement Speed, взимам червени Attack Speed, които падат при джунгъла, взимам жълти армор и сини Magic Wrist, които позволяват на жълтите армора позволява на Хикарим да е по-дълго в джунглата, Magic Wrist позволява да седи по-дълго в тимфайтове. Следващите са спелове. Защото сте джунгъл, първо започвате с двойката и я вдигате на тези левали, защото тя ви дава повече състейн и ви позволява да издържите по-дълго в джунглата. След нея максвате Q-то заради демиджа, тройка и от на 16, 11, на 6, 11 и 16 левел. Както виждате, Хикарим трябва да започне своята джунгла от синия бъф, защото спелите му изискват много мана от начало и няма да е възможно неговия джунгъл без него. Отборът се състои от Апа, Жана Мид, Олаф Топ, аз Хикарим джунгъл и Езрял и Амуму долу. Амум съпорт не че е толкова срещан, но какво се прави?
Започвам да вълци, като моят отбор им вкарва някакъв демидж, за да успея да ги ласхитна, като XP-то е по-важната част от този лагер. Той не е задължителен, може да го вземете, разбира се, след синя. След това отивам на синия бъв. Жана ми го дърпа, даваме щитче, за да бия повече демидж. Му помага с 2-3 нормални. И успявам да го сваля на достатъчно, за да го смайтна. След това си дигам Q-то. Стандарт, както казах преди малко за спеловете. Ще ми се ресетне малко да духче. След това отивам на духчета и зависи, ако остана много кръв, ако остана достатъчно кръв, ще успея да взема червения и най-вероятно, ако там остана достатъчно кръв, ще успея да ганкна, ако не, просто ще бия рекал и ще се върна на базата с хилна и след това ще ганкна. Както видяхте, взимам духчетата без проблем, достатъчно се хилвам и тук само с една полшанка Сим бъв, двойка и Q на втори още се опитвам да взема без май червения. Това ще ви покажа може би колко е добра всъщност двойката на Хикари, която ми позволява да го взема на супер малко кръв. Оставам на почти 30 кръв докато го вземам, но двойката ме държи жив докато ми бия демидж. Вдигам тройката, тъй като Лупър е топ и ние с него си говорим с Skype. Го питам дали иска да ганкне на толкова кръв, той разбира се отказва, защото има голяма вероятност да умре, просто бия рекал. Хубаво е, докато играете, да имате приятели, смисъл да играете с някой, за да има комуникация, да не се забиете като глупаци. Връщам се в базата, купувам си Cloth Armor, Ward и Полшанка. Може би ще се чуете защо е Ларда. Както споменах в началото, Хикарим е супер бърз герой. Той може много бързо да влиза и излиза в райони от мапа. Затова аз обичам да ходя Counter Jungle с него, като лардвам мястото между духчетата и червения и успявам да крада духчетата и да виждам червения. След като взимам вълците, продължавам надолу, за да ларна тяхната джунгла и да се опитам да им открадна духчетата. Като по пътя виждаме Джакс, Жана успя да реагира достатъчно бързо, хващам го с тройката, тя го слова, дига го, бие му игнайт, но моята автоатака го взима и така успяваме да направим First Blood. Слардвам червения, като виждам, че няма духчета и продължавам да ганквам мид, чакам да ми се върне тройката, засилваме с тройката, бутам Суин, двойка Q, но не искам да го дайвам, и защото Суин има твърде много установи слове, а и дайва никога като цяло не е добра идея. Сега отивам в тяхната джунгла в опит да откарам на най-вероятно вълците. Взимам вълците и всъщност Джакс ме пресреща. Взимам последния вълк, засилвам се с тройката, правя доста добро разстояние между мен и Джакс, но той ми слага екзост. Виждам, че Жана едва по мапа. Като си мисля, че има мана и че ще успеем да го убием, затова се обръщам и го словам с червения бъв. Но Жана всъщност няма мана, затова просто се връщам в джунглата и започвам да фармя, като се надявам да дигна по-бързо 6 лев, за да мога да ганкна с всичките си спелове. След като вече съм изчистил моята джунгла, решавам, че трябва да ганкна Суин. Жана му скача, оставам го също малко, за да успея да го взема. Както разбрахте, може би аудиото от играта, се планирам защото ще умра, защото дайването не е добра идея. И съм пети, и съм почти пети, още малко за 6, но съм на малко кръв, решавам, че трябва да бия рекал. Връщам се, купувам си Ригал с Лантърн и една полшанка, като продължавам да фармя за 6 лева. Играта върви горе от добре, за момента равна игра. И за жалост нашия изрява лефта, който е доста зле, но се надявам, че ще успеем да ги бием.
отивам за синия бъф, като втория бъф обикновено се дава на мида, но зависи от джунгъл. Ако джунгъл зависи твърде много на синия бъф, може и втория да е за него, и чак третия да е за мида, или ако мида е без мана, е с енерджи, или да кажем Катарина, или нещо, с което музиката супер малко мана, е добре синия да остане в джунглера. След като взимам духчетата, отивам и лардвам този храст, който е много важен, защото ми позволява да видя къде излиза, дали Джакс излиза и влиза в тяхната джунгла. Виждам червения му се е спалнал и го дърпам в този храст, за да е по-безопасно. Също червения може да се дъпне чак до задния храст, който е зад лагера му, но не смятам, че в тази ситуация имам смайт и смятам, че това не е нужно. След като вземам червения, казвам на Жана, че ще ганк на мид, като го марквам. Пускам тройката, Жана скача на Суин, Суин се хваща за бейта на Жана, Жана го игнетва, успяваме да го убием. Веднага след този ганк, Лупър ми казва, че е възможно да ганкваме Кайле топ, като им скача за да остави на малко, за да може ганка да е успешен. Решавам, че няма нужда да ултна, пускам стройката, блъскам Кайля в стената, бием едно Q и Лупър казва, че ще може да вземе кила, защото му трябва да не вземам кила, защото му трябват пари за айтем. След този ганг, аз разбира се връщам да фармя в джунглата. Хубавото на Хикарим е, че може да ганква без ултимейт и не разчита много на него, като Warwick или да кажем Fiddlesticks. Тъй като нямаше много добри моменти с ултимета на Хикарим в последните ми няколко игри, ще ви покажа нещо много по-добро от само ултимета. Давай! Моля да ми го уби. Дед бе авенчд. Леко та Не бейтна. би го в майка на иллюзия. Ой, си взех пак. О! Това, брат. Такова. Ама кой? Виждам тази си фарма. Само за информация. Информацията ми ясно, че ти друго не правиш. Къде? Добре, отивам си правя клипа и... То не съм покавал кръвта по тази. Само за информация. Аз за хилвам. Вели се? О, фак. Мерси! Та-та-та-та! Та-та-та-та! Та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та! Стело сам. Явно не мога да убиеш, но само кажа, че стело. Давай. Не интересува това мога да се кажа, скупя. За Бога беше това. Нали? Какво е друго? Забих се, убил го и манякнаха трима. Ако ви харесва моя гайд за Хикарим, коментирайте, харесвайте клипа и се сабскрайбнете за нашия YouTube канал. Също така гледайте другите наши клипове. Това беше от мен Дабобоко и приятен ден!